Делегация начало с президента на Русия Владимир Путин на посещение в Япония. На фона на демонстрирана взаимна неустъпчивост по въпроса за спорните южни Курилски острови, които в Япония наричат северни територии, двете страни договарят значими икономически проекти. Позицията на Токио е, че икономическата дейност на Япония и Русия не трябва да нарушава юридическата позиция по отношение на част от островите. Япония неведнъж е давала открито заявление, че съвместната икономическа дейност в южната част на Курилските острови не трябва да се осъществява в рамките на руското законодателство, тъй като според правителството на Япония това би било равнозначно на признаване на правото на Москва върху тези територии. Информационни агенции предават, че се подготвят големи икономически проекти, сред които свързването на Русия и Япония с железопътна връзка през Сахалин. По време на преговорите между президента на Русия Владимир Путин и министър-председателя на Япония Шинзо Абе в Нагато е била обсъдена възможността за сключване на мирен договор между двете държави. Сега има възможност за по-детайлни преговори по въпросите за търговско-икономическото и инвестиционното сътрудничество с участието, както на представители на правителството, така и на бизнес-кръговете, отбеляза Владимир Путин.